Всички планирани и реализирани инициативи целят да се постави в центъра на вниманието четящият човек, да се разшири кръгът от четящи хора, чрез намиране път към онези, които все още не са изкушени от магията на четенето, които не са осъзнали неговата значимост за интелектуалното и духовното изграждане на личността. Дните от седмицата 11 и 15 декември ще са наситени с интересни и вълнуващи срещи с автори на книги, с приказни и литературни герои, с инициативи за споделяне на удоволствието от четенето и даряването на книги, с състезания по четене и по български език, с творчество в ателиетата за творческо писане. Партньори на събитието са Министерството на образованието, Регионалното управление на образованието, Регионална библиотека Захари Княжески, Стара Загора, Държавен куклен театър Стара Загора, Община Стара Загора и други образователни и културни институции от област Стара Загора. През тази учебна година Националната седмица на четенето, която се организира традиционно от Министерството на образованието, в изпълнение на плана за действие към Националната стратегия за насърчаване и повишаване на грамотността 2014-2020, се провежда в цялата страна в седмицата от 11 до 15 декември 2017 година. С убеждението, че основната роля в процеса на привличане на общественото внимание към проблема за грамотността, за формиране и поддържане на интереса към четенето имат детската градина и училището, учителите, децата и учениците, които ще бъдат най-активните участници във всички събития от седмицата. Отразяването на събитията ще допренесе за повишаване на доверието към български учител и да изгради по-трайна връзка със семейството. Но за да се убеди обществото, че педагогическата практика не е рутинна, а е сфера на непрекъснато прилагане на педагогическо майсторство, е необходимо все повече да се популяризира какво се случва ежедневно в детската градина и училището, което от своя страна ще повиши доверието към системата на образованието и да се повиши качеството й.